5476. Шарът Warner е трет 5312. Белгия Смет Алчер 5205. Крайно дисциплина от 6 място. Ямаят на 5195. Славек е 7. Капус 8. Кусен 9. И Никам, който е рекорд на класацията на 10-та позиция. Европейски шампион Дарен Брук 13. Това е Йоган Гарсия от Куба на 14 място. Това е фаул. За Илия Шкорено. Припомни важния факт от американската квалификация, а именно, че точно мнозинка, олимпийския шампион Брайан Клей, прави 3 фаула. До някъде разочаровано пропадането си в препятствията, където взе много малко точки, и беше дори първоначално дисквалифициран. Красотата на десетобоя се съдържа не само в огромните физически изпитания на тези атлети, но и за голямата разлика на дисциплините, които се редуват. Едно е 110 метра с препятствия, след това 20-30 минути след края на серията ти трябва да се насочиш към кръга, където се изискват съвсем други качества, съвсем друга група мускули е водеща за добър резултат. И където на всичкото отгоре има само 3 опита, и не дай си Боже да тръгне с фаул или 2, но започва психоатака за тези атлети. И затова в историята на дисциплината имаме много провали в диска.